И здравейте хора! Сега имаме един много интересен епизод, именно анбоксинг на моите неща и те всичките неща, които ги виждате. Ще ги направим, но първо да видим оръжията ми. Имаме Assault Rifle, който е много як. Имаме след това RPG, който е ужасно добро. Сега снайпер, който имаме това май... Не това. Това май... Не, това. Това... Не. Това ще го оставим, че е много котинко. Надолу имам един много як пистолет, който е много добър. Да. Сега... Май този пистолет. Не знам, ама... Ще го... Това ли? Добре, това ще го оставим. Така, имаме това, което е много добро. И ще оставя за малко. Чакайте. Това, което... Тези ръци, които са много добри, ама много добри. Имаме и това нещо, което е много добро. Бомбата. И имаме... това. И това като бомба. Сега отваряме нашите неща. И ми отваряме ги. Първо да покажа техниката. Майко. Снайпер. Това. Къде? Това да. Стер. И най-долното сток е крем на Д. Граната и първо правим така, след това така, правим тук, след това е така, джампваме, правим така и малей. И мисля, че сме добре. Айде да ходим вече. Да си... Добре, почваме с това нещо. Да видим какво ще ми се падне. И... Добре. Ще ми се падне работи. Добре. За това. Окей. Сега това и чао.